Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Все още има над 10 общини без електричество след поройните валежи от последните дни. Въпреки че времето се успокоява, по данни на МОСВ и днес се очаква значително повишение на речните нива в Югоизточна България. Нивата на реките Места и Струма също остават високи. Язовир Студена продължава да се изпуска. Високите води на Струма и Места нанесоха много щети. В Хаджидимово има и около 50 наводнени къщи. Заради придошлите води на Струма край Благоевград евакуираха семейства. В Бургаско се стигна до затваряне на пътища и също до евакуация на хора. Един язовир и реките Маринка, Отманлийска и Изворска преляха. Това наложи евакуация на хората от вилно селище Черниците. Обявено е и частично бедствено положение на територията на село Равадиново. 750 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. 7,7 на 100 са положителните проби от направените 9647 теста. 47 души са починали. В интензивни отделения са 367 пациенти, а 3945 са общо хоспитализираните. 2706 са излекуваните. През последното денонощие са вакцинирани 1619 души. Първите 2400 дози от ваксината на Модерна трябва да пристигнат днес у нас. Създадена е необходимата организация в държавната фирма Bull Bio за съхранение и разпределение на препарата към регионалните здравни инспекции в страната. Страната ни е препоръчала общо половин милион дози, от ваксината на Модерна. Основното количество се очаква да пристигне у нас през месеците април и юли, като е възможно да настъпят промени в зависимост от производствения капацитет на компанията. И към новините отвъд океана, вицепрезидентът Майк Пенс отказа да се позове на 25-та поправка на Конституцията, за да отстрани президента Доналд Тръмп. Тази поправка позволява на вицепрезидента с подкрепата на основните министри да обявят президента за негоден да изпълнява длъжността си. В писмо до председателката на Камарата на представителите Нанси Пелоси, Пенс се аргументира, че подобно действие не е в интерес на страната. В долната камера на Конгреса започна дебат, а днес се очаква и гласуване за импичмент на президента. Трима водещи представители на Републиканската партия обявиха, че ще гласуват в подкрепа на импичмента. Самият Тръмп заяви по-рано, че 25-та поправка представлява нулев риск за него. Тръмп беше в щата Тексас на посещение на участък от граничната стена с Мексико, за да изтъкне постиженията си в борбата с незаконната имиграция. 7 души са загинали до момента в Испания заради бурята Филомена, която предизвика хаос в страната и блокира в снежен капан Мадрид. Армията беше мобилизирана, за да окаже помощ на закъсали в автомобилите си хора. Отправен е призив към възрастните хора да не излизат от вкъщи. Температурите в планинските райони източно от Мадрид паднаха до минус 25 градуса. Испания преживя най-мразовитото денонощие от поне 20 години. Така изглеждаха първите за деня новини по света и у нас. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни и в социалните мрежи. А повече за застудяването, което ни предстои тази седмица, до края на седмицата всъщност. От Павлета Терзийска, добро утро. Да, добро утро. Точно така. Чувствително застудяване до края на тази седмица. Температурите сутрешните на места минус 10, минус 15 градуса. Дневните също ще остават под нулата, но още подробности вижте сега в прогнозата.